Здравейте хора, днеска е едно ново стримче, мисля, че започнахме. С Марти, Нико, Тони. Мисля, че започнахме, Вике. Ние тук се наши Мария по това. Да, стрима, това ще разбереш да се разбере дали е почна. Мария, ние се наши Мария почнахме по пара да правим, мисля, че почнахме. Стрима, бе, стрима. Теха беше скачеш и от този автобус, бе! Аз скочих! Марти не е скочил. Аз съм пустил. Аз съм пустил. Е, сега ги чиста, бе. Аз съм дошарък. А, здравейте, деца! Как сте? Здравейте, ги бъде малки! Да ви умари коня, бе! Тук да умари коня, бе! Пръстът! Дай се върхнах от фулата! Браво, Тони, машинка! Тони, вече едитвам и аз се! Бро! Много ми е по-удобно! Едитвам със зато! Ти е картата! Да, нещо какво! Това ни видяли! Не! Няма нито един човек в The Shark само! Да ви кажа! Митейла! Там ботва! Бат, аз тук съм дед, сигурно. Мите! Чакай бе, бие се. What? What? Не, това не е истина, аре, левка ме. Какво левка ме, бе? Левка ме, бе. Аз не мога да направя играта, сам питай Мартин. Сам ми танцуваш, бе, бати, бот. Спечелих сам. Добре, ще видим. Да, Стефо спечели сам, като играх от склад. Той ми танцува, виж го, бати бок. Еми, кой е по-тър, като умра? Стефа си, можеш ли да... Къде е тази жена, бе? Не знаеш, какво ще ми вземеш, какво? Фока. Жена... Да ми вземеш, какво ще ми вземеш кавицата? Жената ще ме нокне. Чай да видя Марти, дали ще го нокна, че тогава ще видя. О, не, добре. Аз тя бъгна и си хвана кирката. Иначе бях мъртъв. Стефче, първо вземи... Моето, защото е 60 секунди. Аз съм окей, Стеф, окей съм. Окей. Но спина с каровица... Стефо, той ме веднага. Какво? Това аз съм със Сеф. Аз съм голям идиот. И Стеф, сега ли разбра? Ти сега ли разбра? Той си смея контролите. Вместо да взимам с Е, взимам с Е и ми е малко по-трудно. Той ясно си... Да, ясно така. Дай, бро. Стеф, че ти няма да успееш. Че успееш. Да, има... Не, той е на първи етаж. Аз имам граппер, но... Стеф е по-близо. Ама, Стеф, че ти взимата няма да успееш. Ще успея. Що? Няма, хвай. Стеф, дай, да. Ти ще мухнеш ли? Мамати, знаеш ли ме ребутнеш при тебе? Да, мама. Тя ме ребутни. Стефче, бързо. И с Тони лапо вземеш тук нещата всеки. Окей. Ребутвай. Има тик бърз. Бе, окей. При снайпа всичко. Ма ребутвай, Марти? Не, Марти, не го ребутвай, ребутни. Има и мене при тебе. Чакай само Стефче да ми взема карта. Не, аз ще репутна тука, трябва да сме двама. Да, тука, трябва да сме двама на двама. Чакай, Стеф, то няма как, той двамата ще се репутнем на едно също място. Мати, я ме репутвам там. Репутвам? Той двамата ще идеме на едно също място, ама това пара. Нищо, утнете сейфа. Има епик бърз. Мати, може и граплера. А, не. Окей. Може с кара, то не искаш и с кара. Ако искаш да е с кара, ма дай си докъм. Чакай, аз не мога да... Добре, аз ще оправам сам. Оп, отивам да взема че дори от сейфа. Елате в сейф, аз ще взема бърста. Мати, дай ми някакви патони. Ами, за кой искаш? За с кара. И за снайпер. Но проблема. За SMG. Тони, много искаш. Thank you. А, Марти? Не. Може ли патрони за МК и за... Брат,
И за снайпер. Ма ти ми дай на мето, я хвали има момчето. Ах, ето помпите. Аз вече нямам патрони за мен. Момент си. Даже и помпа нямам. Абе, добре си. При мен има 15 000 помпи. Не знам, с теб, че аз имах 3 помпи. Тони, чакай ме. Тони, чакай ме. Ето тук има лодка, отивам да помагам на Стефан. Ние сякаш не идваме. А, не, аз съм добре. Стефо, дай и агенци, пъйзи. Марти, само да вземе... Ако искаш, какво ме вземе да отвъна? А, той имаше хора там, за да вземе на митко картата, не ги убих. Давай, Мита, карай. От кой ще получава така микрофония? Да. Не знам. Аз нищо не чувам. Аз какво кажа? Ай, сега добре! Не. Аз нищо не чувам. И аз. Ние с Марти чуваме май. Нали, Марти? На мен ми се... Да, на мен ми се развоява гласа. И на мен ска? И на Тони. Марти е там, граплерни. Да, да, да. Да, на лодката се обърна. Давай, ти си. Къде си обърнахим? Е, тук ли? Агенция ли? Не, не, ние сме агенция. Ако искате и вие лата, ако искате някъде друга да отидете. Абе, ние сме почти за тебе. Ама дайте поеме почи. Мите, чакай за мулста да се хвана на брат. И е, лома си отворих. Мите, какво направи? Аз ли бе? Да, що не даде буст? Ние с Тони като дадем буст, се хвана за моста, а ние прилитаме цялата карта. Не, не се много яко. Хубаво, дайте се има да правим повече килове. Не, не, не. А, то е по-добре. Ако... Да, така ако... е по-добре. Ако... Например, мисля, ако искате вие отидете към френзи. Че да, аз и Степ ще ги отправим. Само да видим дали има хора. Защото Степ че го стреляха. То има хора, ето ги. Агенция със сигурност. Тук има хора, тук при мене. Има една помощ. Добре, някой помага, ако иска на Стефа. Помощ! Или Степ. Помощ, помогнете му. Стефо, къде е? Той къде е Стефо? Стефо, Тони, някаква помпа ми трябва. Там, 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 къде бе? Степ, ще увикаш, бе. Кой си ми брат? Брат, а, Митя, бият хеликоптера! Минус 100. Браво. Чак малко. Ти имам да помагам на Степ. Браво! Двама са Марто май тука. За теб съм спокова, те са на бола. Бед. Тони, може би патрони за помпа, че имам 0. Минус 300. А, мин, още един! На бяло е! На бяло е! Имам снайпер. Не, не можа да хита! Браво, много! Не, браво. Не го хитвам! Браво, Стефан. О, лилава скаровица? Моля те, остави ми скаровицата. Да, бе. Ти, че това на умене. Ай, то на дранганица. То на 10. То с снайпера. Имам дранганица. Така ли? Да. А ти си е пит. Деца. Били го? Митя, се го, но се го, да. Но се го, Митя, се го, там. Абе, само да видя какво има. То, хора Тони там, ще взема скара. Къде? Там. А, Тони, взимай лодката. Ети ли дед? Брат, какво става? Марти, идвам. Марти, отивам. Убит. Добър. Марти, как ми стилваш? Киловата не е истина. За снайперчето. Не обичам някой ми силва киловете. И сега ще ми взема лута. Това аз не съм го убил това. Ой, аз също... Си? Аз имам зелен. Ама зави, окей. Въобще да съм зелен. О, си? Това почти едно и също. Не, да то не е също еднакво бието. Чакай!
Аре, бе! Колко кило имате? Аз имам 3. Аз един... О, зоната! Тони, ела на земи, мите! Ти ли си? Да, ти си. Да. Аз ще взема в Томи. Стерча по вода, а по сухо. Тони къде е? Той изчезна. Ей, Тони, кога отиде там? Не тях по-рано. Те имах по-рано, доста по-рано. О, Стерча, виж. Шест. Аз виж съм зоната, виж от. Чува хора при мен. Мити, дай аз да карам. Смени си местото. Хеликоптер. Бягай, бягай. Качи си. Чакай хора, идвам с вас. Марти, грапа вървай. А така. Да, да. О, сто. Лека бълък. Стефчо, по-добре ти да караш, защото аз имам по-голям ейм. А, не, аз имам много добър ейм. Е, да, но смисъл моя е такъв. Ема... Там ще успееш ли, Марти? Скари има тука при мене. О, добре, аз го взимам. Стефо, дай му. Майко, 35 с лодката. 180 каза. Мой? Тука има хеликоптер. Така, каска ми харесва. Може ли синия помп? Ето, да, нещо не още един. Къде бе? Дай ми синия помп. Чакай, ще го пик ексна на 5 кръфе. Чакай, гого ме инвайтва. Аре бе, стига! Марти! Какво бе, брат? Стига, къде ще му... Май, тия си А, Тони, зоната, зоната, Тони! Не ме интересува. Стефо, вземи един лодбот да го управяме това тук. О, синтак. Тука има хеликоптер. Убих някой. Аз имам 5 кило. Има човек при мен, ще го много скопна. Ако го много скопнеш, признавам, че си най-големия ейм на света. Имаш ейм, имам предикта, не асист, а ейм. Добре, инвайтни го, дай ги кършиме тия, защото те са слаби. Инвайтни ги. Добре, някой ме снайпва. Никой да не ми взима банана. Се опитам, я за го много скоп. Много той иде. Не, аз го имам. Ма няма място, не, няма как да играем. Ма ние играме с хлопа, ние ще играме такова креатив. Окей. Ами ти хора, двама хора... Цял склад, двама хора. Склад, цял склад. Хора, двама хора. Единия нок. И другия. Стелчо, какви оръжия има? То не имах преди двама човека. Да, двама хора ми хареса, не. Обърках се. Оооо, как си имах хил тук. Лека. Бандаж бутука. Лека си кажа. Мати има такова в сурбан. Бието ли си? Тони, смени името. Защото съм в клан. Дай мините, хора. Мите, дай мини. Добре, ако успеем и лъгва интернет, ще бъде добра. Що ти имаме клан, даже и Марти в клана. И аз трябва да се пробвам. Как се казва? Too long, take the loser. Ма трябва да ту. Е, тали ма, да, ние решихме това ду, да не пишеме ту. Им полита, да няма... Айде, на кой е по-гареста? Да, бе, ние сме се регистрирали дори. Не чуй го направихме, не знам. Не знам кога беше. Кога беше, Марти? А, вчера. А, хора!
Да, се бия тук. Колко ние играхме кола на Мар, и мама ми се скари и остана 15 на 6. Марти, бе, глупости, 15 на 6, 14 на 6 беше, защото бошето беше АФК. Бошето беше АФК един момент. Не мога, аз съм тук. Вие какво пъйте там? О, мати е дец. Мати е дец. Добре, аз съм маха. Аз ще иде за мати с това. Буста тук. А тук има някаква жена при мен. Мърси, Стефо! Стефо, героя! Набихо съм! Стефо, благодаря много! То не идвам към тебе! Шумра, хора! Не мога, Марто, не мога! Не! Да, не говоря на тебе! Няма ли някаква подкрепа? Тони, ела към мене! Тони! Идвам и те! Кажи! Аре бе, братата, какво правите там? Чувай, Стефо! Стефо, какво прави всичко? И какво като мряте? И какво като мряте сега? Какво ние сега трябва да правим? Аз съм в Стини! Бутобора! Трябва да сте с нас! Тони! Оу! Бърмите! Не, че гарантирам, че аз няма да умра, бе. Те са двама, мите, ако бъде, ще бъде добре. Аз трябва да се меткитна. Е, да, брат, то и бами трябва да се меткитна, но... Да, брат, ти е ме пъхна за 200, брат, ей, жени! Се опитам нещо да направя. Мите, ай, газ, брат, мате! Ти имаш плисва, бе, брат, аре, бе, мите! Ето така ти казваш. Митко идваш на нашия. Казваш на Митко. Глупости е прекалета. Не, Къртичеш игра с нас на Креатив. Не, той е най-големия бот. Окей. Повикате, ще ме кикнете ли? Не, никой не казва такова нещо. Никой не казва. Митко, брат, и бъде брат. Митко идва се, брат. Е, ми помогна, па после ако искаш и си изяш и бандажа си изяш. Да, това Митко е дед, брат, тия са много добре. То Митко не може да прави по смърт на тия. Брат, той е втори си за единия. Дед, брат. Аз не мога, защото дигах Мартин. Не, тук Стефо трябваше да поемете стенарта и Стефо да ме вдигаме. Той е единия, аз бях в Стими. Мити ти беше при тях, що се махне при тях. Не, аз тък отивах с Тими и даже мати си ум видял, че се буснах и отивах към тях. И ти точно избяга. Аз идвах към тебе, защото не стреля. Да, и се метки идваше за 10 секунди, аз за 10 секунди вече. Вика, изядах по пара. Тони, дай кред. Дай ли? За 10 минути вече си изядах по парата. Не, Къртичи. Мен то ми наби 110. Мен то ме пълно. Е, 90 му наби. Ще игра с кино на Стефан. Аз имам и дядката. Аз имам и дядката Риваря. Стефан е служи някакъв скин да е ремонта. А, браво. Добре, слагам трехард. Не, ще го си. Мога да не да е реди. Че дадеме ли реди днеска или утре? Направо. Да, Гого ще даде. Кикнете Гого. Защо да даме? Ма няма ли да даде реди? Бача. О, точно. Просто зареждаше. Зарежда. Дезенство ми зарежда. Се разпляскам тук с барабани, ти ще видите. Ако Марта веднага хикнете го. Еми, ти като... Ще го е, Николс не... Не. Николс. Аре. Ние сме шестевчо. Точно по двойки. Мати, аре. Мати, аре двамата. Картичи и Гого. Да, аре. Стефчо, ти кой скин си?
И тебе, аз още съм влязла в креатива, вие пушахте тук. Те е старта, има време тук. Сега успокой се малко момчета, разбираш. Не, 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 аз не съм съгласен по причината, защото картичи. Той е ботано. Не, човека знам, че има имбот. Това си е ясно, но ние сега, мати, ние ще го деинсталираме имбота. Това съм аз. Аз съм много упс. Ето аз съм пред тебе. Може да включиш ти. Аз като ти включа един съм, аз ще виж. Тихо! Той Марти има имбот. Марти, защото да само му да влезе до имбот. Глупости! Глупости! Пълни глупости говорите, момчета. По-скоро по-дема. Най-много имбот имате вие, PlayStation-ките. Да, да, PlayStation има най-малко. Да, да! Да, за това играха, когато игра буга. От компютър и после смени на контроля и ги лейзърваше всичките. Да, да. Всички ютубери... А това какво е? Това дет дадохме реди? Думаш, ай. Да, да. На 10... може да... Да, да, да. На 20 секунди ти се сменят оръжията. И Степчо, да. Сега трябва да се намерим. Не на 20 секунди. А кога... 30-40, зависи. Да, някъде там. Падаш по-надолу и ти стават от сиви, ти стават на зелени, от зелени. Не, ти зелени, сини, епик и легендари. Най-хуй са легендари, защото има... Гого няма сиви, какво говориш? Не, добре, върху. Да. Сега трябва да се намериме. Да, сега си имаме скиновете. Ела ти имаме. Ела ти имаме 4, Криско. Ела тука. Ма ние още не почваме, бе, хора. Мите, мите. Сега трябва да се намерите и влезте в един и същи портал. Криско, тим 4! Бързо, тим 4! Бързо, Криско! Дони, сега е на 10! Аз съм Red Knight! Бързо, тим 4! Един червен рицар. Ела синьо! Ела розово, мах! Да, това съм аз, мите, за тебе! Ето! Ето! Зелен! Бързо! Добре, Тони, заедно сме брали. Не! Не, ние не успяхме! Е, лилаво, лилаво, пети ти! О, ето ги, аз ги виждам отсреща Гоши, ето ги е там. Я ги виждам! Мите ли, Сега ще ви замеряте с балони. Тони успяхме. Тони успяхме. Ако можехме... Тони, Криско, пази се от тука, защото и от там и от там. Добре, че тук от дясно. Ай, пак и от дясно! Ето ми, ето ти! Папа, Митко! Кой е флосър? Донаси ме един дето флосва! Тони, ръшкаме го него. Да, той те е хард някакво. Секунда, че някой един чекам. Той е Криско, стой! Той е Ванго! Ръшкаме ги у нея, там, това е Марти и той е... Играя. Това беше детска аниматора и детска лек. Какъв калек ти го бе? Кажи. Ръшкай, Тони. Един е Ванго. Купи има ти. Какво? Мене от другата страна ме убиха. И двамата са дете. Бързо, са ме да убили, Марти! Криско, на Ето заради тебе и аз умрях. Всичко умрах, браво. Гого, спри да викаш картичи, ти също. Един я пуши, дед. Тони пия бик. Ай, я изърваха ме. Тони лас пик. Тони лас пик. Ти си пикай, защото няма да се стигне времето. Изпих един Марти и втория няма. Няма да стигне време. Зами го, зами го. Ама да, гледай, че ти човека. Ако го беше взел един след друг, можеше да успееш да го изпиеш. Защото става тук в бък и можеш да се взем. Сте че разбрали? Ле, как глейзър на много. Мати ги им глейзърнах. Сте че разбрали как се играе? Да. Добре, че не видя. Тони, един я го глейзърнах. Един лейзър. Къде бе? Лизам. Той Тони, бате, един я му... Мале, това ми е дома. Мати, аз съм игра, брат! Тя си силна! Аз съм детка! Мен всичко ме бъгва. Иначе всичко този план, че... Всичко този план стават, трябва да са такива. С това име. Не сме казали, че трябва да сме с това име, просто... Нещо и Марти е с това име. Мати, не сме. Не, с това име, просто ти се е бъгнал. То се бъгва. Няма как човек да е с едно и също име, като друг. Що не си се кръстил нинджа? И на мен всички са така. Това ни помпа, брат.
Да, брат, аз нямах и да е жени и баски. А от тези са доста добри. Кои? Прати. Ти е нас наш. Ти е нас мене наш, как ме лейзърнаха. Еми, брат, ти не се пазиш, затова те лейзърнаха. Е, как не се пази, аз се бия с някакви и те бате от... Знаеш как минаха? Ти е нас наш, как ме лейзърнаха. Две глави ми се пази. Две глави ми се пази. Две глави ми се пази. И да, ме не се пази. Той не му е диша, брат, гледай го, пати жената, брат, не му си е се пази. Аз убих тебе с егогонатора и дед Валер. И там тук дойде. Какъв Калер бе, брат? Научи му имате си. Калер вика нашия. Да, той. Научите. Ето, най-малки от тука. Ви са чинали? Не, той е трети клас. Това беше брат. Това е флоса! Мати, това е флоса! Мати, това е флоса! Да, бе. Да, трети сизън е той, с... Митото на колко е? Митото на 12. Всички от тук са в моя клас. И Марти беше от нашия клас, ама... Беше преместил. Мите! Мите! Не, не. Да. А, Мите, ние сме си пак пети тим. Да. Ма не, не, не всеки път. Стефон, не си сменяме. Да, Стефон, не си сменяме тимовете всеки път. Да, да, разбрах. Гого, ръшкаме ги пак. Един е лейзър, няма шилд почти. Стига, четирима са на мене. Четирима. 58 на картича. Три години го убих, един го убих. Ама... Ръшкаме много хора. Убих картичи, убих картичи. Лезе на картичи. То не съм нас, Майде Антонът с нас. Ние с Гога ще почнем да кемпиме и няма да ви дадем да ни убиете. То ни да. Единия на бяло е там. Не, не, мати, тук, човек. Не, мати, поди с мен. Добре, убих двама. Степче, убих двама. Хареса ми, че бокс вътиче. Боксвай! Бокснах, мати, някакви! Боксвах! Боксвах! Мати, бях. Аз при тебе. Пак живи. Не, беги, брат. Те са добри. Заби, заби, къде си, къде си? Къде си? Не бъде. Ето ме. Да. Да? Не, то... Тук има! Тони, фейсвай ни. Мин пръщената е, Тони. Ааа, Тони, тук дома имало. Ай, ей, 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 не на пулка! Пие мин. Не, не пиеш, пиеш. Тони, риба. Не мога си ги... Да не рези ти. Си е стратил ми интернет много. Тони, замеряй ги с кутийки. Аз ако бях с Марти или Тони, то е Red Knight. Red Knight, не Red Knight. Един мой приятел ми се вика Red Knight. Black Knight. Да, брат, това ще му бива. Не ли, не знам защо им бъдва тук тишко и интересно. Ти не го оцели, Тони. Оцели го. Чак мог, че им бъдва. Да, но си Божи, брат. Ето и аз му изяш помп. Когато избърна, аз не ще мога да съм пак. Да, да, то ще пробва да го носка в неба, ти той от 10 човека гуляе. Не, той е добър. Те пият, все от тези да колят. Ама истински, те болоти. Аз не мога да го гледам екрана, игра на малко какво... Бързи ми... Ой, Тони, на мен не бързва на гледам на малко екрана. Степчо, сега държиш лол. Дай ти кога да градиш волк. Двамата ще се направим едно тежко. Мати, управям си това. Едно тежко... Мати, буксни ме, за една секунда ме буксни.
И ела тук да се направим железни, железни такива. Железни такива. Е, точно. Тук съм. Ако ми се опитам... Не, не, стоя, че дръшло. Стоя, че дръшло. Стоя, че ще ни ръшнат. Не, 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 не! Бегай тук. Стечо! Как е вон? Те и от двете страни ни ръшкат! Какво? Ти държи тази стена, аз държи, аз тук си е тук. Те рано прави! Браве! Ай, не се върнахаме! Хили, хили! Но! Поне се заслужаваше на бих паре си... Аре, мите! Със сини оръжие сме! Мати, ето го при мене! Бухнах един! А, той бяга! Избяга, избяга, свит! Този път наистина... Този път с гостото наистина ще се издържи много, защото аз си злоко миг да трябва... При мене! Да, аз си викам, стой там, бате ти! Нали, ръжби! Ама той стоеше на едно място, бате. Да, и те, бате, те гръмнаха. Не, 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 не. Показаха ти кой ще е, бате. Три. Те, че един е лезерен, 180 каска. Бати, бери! Това беше защото Марти ме ръчна на очаква. Те, че умря ли? Да. Не, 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 Марти, беш! Няма как той, той е трети сезон играч, брат, с Black Knight. Боли, мета, босна! Мати, някак. Шо ми неги аз остам на края? Стерчо, ти 6 кило ли си? Не знам. Много съм аз. Оки, откъде ми слязо? Не, не, ти съм, че си 6. Това е общо! Общо, а мати, аз съм 3 кило, не знам ви колко сте, аз съм 3 кило. Ние общо имаме 4 кило. Ние общо имаме 8. Това мен ми пише. Ние общо имаме 8. Мен ми пише общо, че имаме 10. Мен е 8. Мен ми пише, че имаме общо за Гошето 4. Мен ми пише 6 кило. Гош, колко кило имаш? Аз имам 2, но мен ми пише, че имаме 6. Парти, че колко има? 2. Ми, значи имате 4. Мати, колко имаш? Е, на мен ми биш, че имаме 6. Не, не, ти колко имаш ти? Ти? Да! Ти колко имаш, Гоше? Аз имам 2. Ми, значи 4. Значи ние имаме с Марти 5. А Мите, ти колко имаш? Аз имам 3. А, да. А, Мите, Стеф, ти колко имаш? Значи ние с Марти имаме най-много хило, защото аз имам 3, той има 2. След това са Гошето и накрая са Митото и Стеф по килове. Ама да, ама нас само, нас всеки път ни ръшкат 4 ма. А нас ми ни ли ръшкат? Да, и нас ни ръшкат 50 човека и умираме. Никога сме никога да направим. Стеф, че е пък? Стеф, лапа. Защо го правиш дървено, бе, човек? Не, Стеф, че... Еми, няма! Сиди се по момента. Тука съм, тука съм, тука съм, тука съм. Ето пак, ето пак, 50 имаше ни влезе, бате, иначе. Такива хора, знаеш как ги мрави. С Митко, с Тони, с Марти, с Гого, с Картичи. Митко, хилвай се, хилвай се. Телят от всички страни да ви е, ама е като тъпата игра. Не. Да, бате, и Криско ще затвори като най-големия малумник. Аз тъпо да се трябва, бате, и той ще затвори. Не ми, аз съм дет. Ей, дети, защото пак, нали викаш дръж лоу-граунд, бате, ти пак влизаш и ръшваш. Майко, единият, как е лейзернат? Никой не съм ръшнал, аз си стоях само в блокчета. Да, но отвариш прозорци, нали? Степчо, 23. Отвариш прозорци, нали? Отворих прозорци, за да убия Марти и Тони и ми се получи. Степчо, не... Убили ги, бе? Да. Няма как ти идвам. Хари бе мите, бе! Не, не убих, аз съм... Убих само Тони, Марти избяга и го убиха. И дай, защото и мен не стереха в груп.
Еми така стакат ни ръчката и нас ни ръчката. Е, сега ще виж как ще спама, няма мути, няма мути да жиш в лула. Да, не къпшима. Ти не скаш това. Ето не гледайте и ние да не ми наспаваме толкова тежко. Ще ми наспавиш ме. Маха, дядовки. Аааа, па. Нигля! Мите, има ли някой твой приятел или някой, който да играе с сестра ми до... Ефи, ще ти кажа, баца Митко и дорая, он ми... Юли да играе с нея! Ама Юли не играе. Ми, ако има, моля, кажете, защото сестра ми се сърди. Е, няма с кой, няма как. Ми да, аз това и казвам и на мама, така казвам. Да. Мене всички са им заключени партията. И на моите френдове всички са им заключени партията. Изключени, заключени. Мати, виж къде, беги, беги от тук. Я не да си стой така, стой така! Не ми се, не ми отваря, че ще комбо пиадели, ето започнаха! Браво ми те! Он е лейзърнат! Дай ми да ръж! Ими, дай ми бит! Браво! Пи бързо! Теч, чакаме! Да, брат, Марти, къде си бе? Марти се продан и ръжне! Ма ще умре! Не! Не! Ето го! Стоп, я съм! Да, той е имбот. Аз съм на бит 32. Айе! Някой на боксна, ама. Да, видях, че е боксна. Убили там го! Ама добър, че мръсника нещастен! Не, не рейзър в другите. Как ли се стената тоя Кармал? Кармал. Ми Карма. Карма се казва. Карма. Карма? Не, не мога, не можах да му прочета името. На кой? Четох само Кар. На кой, на кой? На човека, който може. Марти, чуваш ли ме? Да. Това е толкова мъдразна тази игра, тук е направо на балки, балки. Ядеш на балът и ти бабчето. Не. Да, джи-джи. Той джи-джи, аз към. Айде да си истиште, мее, бамбак. Искате ли да играме? Бате тия златните, само викторите правят. Мати, аз ще изигра този рунд, ще бъда в хъба. И преди, че съм в партито. Искате ли малко криеница? Аз съм в партито. И Марти после ще ям и после ще доиграя. Чули? Добре, окей. Марти, Марти. Марти. Мартинче. Окей бе, хора, окей, окей. Криница, криница, айде. Не. Криница, супер. Вие тук къде сте? Мите, мите, айде почваме ги, мите. Марти, почваме ги, айде ми, Марти, почваме ги. Долу ако си виждени, Марти. Ние с гостите това път няма. Стефчо, дръж само лу. Тука има хора, дед не мога да ти не строят. Марти, бегам тук, бягам. Нас не поч... Стефчо! Марти! Марти, тук един. Пак, брат. Ще имам бушно. Добре, хора, аз сливам гейма. One down, go, go, one down. Степчо, дръж. Да, да бъдете леко от другата страна, ще ме бие. Аз убих едно дуло. Ема, е, тука аз, аз ръшна, тука едни ги наточих. И бъдете не, тия златните ми да си тъгате, както винаги, бърстовете,
Ще ми се убият! Бавите с мъщениците! Не и двамата! Не ти е там мидасите! Аз мидасите един го нацелиха, но ми го връщат. Връщат ми го въобще. Айде, Степчо! Мите, отивайте да ги ръщат! Какво?! Айде! Видя ли? Таймботи! Мите, мите, ги има, мите! Чакай, Степчо, бъгна ми! Нямате, няма ви остават си хилните, айде, ръщат ви, айде, жи! Аз мидасите на един му набих 190 каска, така че се е на 10. А не, не напълно златния мидас, а до малко. Какво? Тори. Аз му набих 190. Тия мидасите, само викторите правят, дай. Мите, аре двамата 1v1. Или бокс PvP 4-мата с Криско. Аре. Степчо, аз трябва да слушам след 10 минути. Ретърнто лоби, а цъкнете back to hub. Аз цъкнах ретърнто лоби. Еми аз тогава цъкам ретърнто лоби, защото ако някой цъкне ретърнто лоби, тогава е невъзможно. Степчо, аз... Аз и Криско на вас. Ето, сега не ни дава да влезем. Изчакайте ме. Ама на... само ние. Мите, ти няма да играеш. Не го кихвайте! Е, няма как тогава да започнем игра. А, да. Кихвай. Той е лидер. Ама той е лидера. Чакай, аз ще ливна, ще ми брата на всички покани. Да, всеки да даде реди. Всеки да даде реди и ще го направи sitting out of my. Некога ще се прави sitting. Няма как. Всеки да даде. Няма как. Дай реди. Пращам ви покани. Детка лер. Марти? Той ще прави да играе? Да. Марти не играе. Тевчо летящия. О, аз мога да съм летящ, бе. И само той ли, бе? Аз искам да лета. Няма само с Стефан да лета. Аз сега си Харли Куин, си сложиш, си храня... как беше? Хиената. От Харли Куин ти храни хиената. Хиената. Мръсната хиена. Аре бе, защо кенсехте на... Че от мен ми си се конектинг до реди и ми даде един реди. Аре, почвам ви. Да. Много съм задобрена. Нека таскът се стегна, Стефана не може да бе. Той само глави ще бие. Кой? Картинка? Да бе, да. Искате ли бокс файт и зон лаз? Не. Да. Аре, аз пуснах. Мамо! Няма как толкова бързо ти зареди. Не, зарежда даже двойно по-бързо. Да, зарежда супер бързо. Аз даже си влизам по... Аз съм вътре вече в Орелда. Да. Не ми се играя, искаме клик боксфайт. Нали на боксфайт, аз не играм. Клик боксфайт ще играм, няма да играм това. Окей. Okay. Ето, аз това го пускам. Аз го пускам. Е, ти ако го пуснеш. Аз го нямам във фейворит, така че не мога да го пускам. Аз го пуснах. Елате е тук. Мамо! Един балон мога ли да целиш? Не ме целиш балонче, като ти дойда. Не целиш, аз ще цера с фризби. Аз ще искам да цера с голфтоп. Аз съм... Значи ние сме... Може да играем и 20. Кой стартна, бе? Мамо! Е,
Ен-гейм, дайте ен-гейм. Айде, мамо. Кой старта? Бърго. Кой старта? Детка, не дава и ен-гейм, че ще... Е, ся. Детка, лертик. Какъв калертик, бе? Културът, бе! Аз не мога да го една. Просто ме кефи повече да напишем калертик. Аз не мога да го една. Ето, аз... за кой го е хартал. Криско. Аз не мога. Не мога, бе? Мога да пратя на Гога да видя, че не мога. Бабто хъб давайте. Добре, хъбвайте. Е, аз не можах. Аз съм в хъба. То. Не, не влизай ми те. Да, бе, не. Иде. Вие отивайте втори тим. Добре, ние сме втори. Майко, сакът ви. Ние спектейтваме. What the fuck? Яс. Ами добре, бек тук, бъдете и да пуснем много. О, в този мап се е бъгнал. Ще пуснем друг. Монграл ще пусна. Не, не, клик... Лигвах е просто на друго место. Или Монграл, просто пръснете Монграл, той няма такива богове. Стефчо вече пусна. Стефан, кликсбокс вече ли пусна или Монграл? Монграл, той едно и също. Не, едно и също, там има бък. Да, Монграл има бък. Кой стартва гейма? Кой стартва? Или да са го настроили на ауто, да се пуска ауто. Аз хъбнах. Проше време нормално бокс PvP. Да, ама така няма бъм тим. Е, се тая. Просто ще ли... намерим и ще сме тим. И като примерно останем аз и ти, какво почваме да се стреляме? Ми да. Да, бе. Целата е, аз е там съм пуснал клик с бокса, ето и това. И аз съм пуснал. А ето това е бокс PvP 2020. Много е готина. Е, чакайте ме, че аз мен още не ми е зарадило, мен не се бъде. Аз казах от клик съм. Айде, идвайте. Той чака клик с бокс файт. Мите, ние сме десети тим. Десети. Десети. Чакайте ме и мене, бе. Ние сме и тук сме десети тим вече. Ние сме първи тим. Добре, старт. Нали си първи? Чакай, чакай, ние трябва стартваме. Я провали дали си първи. Я провали. Дали си първи. Добре, аз старт гейм. Тук е много яко, защото са сливави скарове. И е безкрайен материал. Степ, че аз не знам какво си. Една черна жена. Ето, двамата сме. Аз мога да... Теб, че аз мога да стрелям. Еми, не знам. What the fuck, ти се качи върху мен, мамите! Степан ми се едипва. Ма... Как ми влезе в бокса? Помагам! А вие не сте тук, бе, манго. Стоп, миниган спана! Стой, дес! Миниган, бе, ти добре ли си? Просто играта не мина би 200. Реши ми не бъде. Но... На 145. Провериме къде е. Това за тебе. На 45. Мамиче! Има с минат. Вече не се. Ще ти едитне такова. Е, оти бе, манго. Не бе. Абе, ти на мен ли бе? Манго. Едитно ти с прозорче. Мангото е Каил. На същото място и там си е той. Аз знам къде е, ама той е манго. Манго, манго. Ти си минитата. Какво? Какво гледаш и другата стена? Ми гледам я. И я държа. Да, гледаше. Да, да. Да. Как тогава влязох? Ще аз мога да се стрелям. Не ми нищо просто. Да. Няма да стреляме, ще сме всички един срещу друг. Без да се помагаме. Всеки един. Всеки за себе си. Един срещу друг. Брат, кой спа ми?
Не бе, го! Е, па, тука другар. Ние от един тим ли сме или не сме? Не. Не сме, бе. Топа. Ба, ти е имбота. Ейм асист. Нямам никакъв ейм асист. Да, да. Да, бе. Какво да, бе? Просто не бих стои сто. Мите, мен ли ги да шо готино да сме по тимове? Ей, ма, манга. И какво вкарал тия две и два патрона ти е вкарал? 100 патрона ще ти вкарам. 100 патрона запиши така. 100 патрона. Ооо! Чай се минава и контролите. Тебе! Не, не ми строи бе, от там. Е, му той ти взе само 20. Аре, Криско! Си изложиш? Леле, как се излага? Леле. Криско ти умра от зона! Криско ти умра от зона! Криско умра от зона почти! Не, аз губих. Стои 50 минути. Дори да ме викате, че имам аймбот, не ме интересува. Ма не ще каме, че имаш аймбот. Брате, сега ви почвам. Аз тук не трайхардвам. Искате ли? Ти не почваш. Искате ли? Да, не мисля, че аз така трайхардвам. Аз си чилвам в момента. Да, тук играм за тези. Ето, гледай са. О, лезе. Да! Кой ми взе кила? Мите, спри! Виждаш, че се бие, братле! Кой тук ами? Кой ми на котио? Ох, котио! Ха, гади! Но ти на колко беше, бе? Ударих ти 190 и после семката! Ми пи кекс, брат! Ма ударих ти 190, как си не толкова много? Бах си трашевата игра, пише, че ти удирам 190. Ей, аз ще ударих 190. Е, да, ама и аз ти ударих, ама ти ударих, ама ти не остана на 10. На 10 останах, как? Няма как да се давам 10. Защото после те ударих и семка, с кара. Обре, не стегаш. Стегаш. Да, бе. Па няма как да се стане. Не, той сега ще включи и има си стои. И им бочи. И мамо. И мамо. Мите, ако едите, ще те изкемпи. Ето, стои. Няма как, стои 20 глава, ама на ви. Две минути три. Две минути три. Я не бийте, ако може. Стига, спамете, бе. И който е тон от мене, си... Сега? Как да не бите, бате, то бате ми влиза. И само да кажа, почвите ме бите и бате, той ще дойде и ще ми каже, я, RGB. Да. RGB. Айде, водка. Спевчо е минус 100. Защо на риба мръсника. Не, виж го, виж го. Ой, едно такова. Ти си слупче! Бомбата ми! Майкола, включваме имбота, брат. Дум. 35. Ще го кляпнеш ли? Кляп. Изи кляп. Брат, съм го кляпнал. Не искаш и пикач да е малко, момче. Видя ли го? Да. Да? Видя ли го?
Да. Ох, този скин бате, знаеш как изглежда? Той изглежда като някакъв... Да, не казвам. Да, не казвай. Как трябва си да изглежда? Не, но си е добре скин. Да, да, знаеш как изглежда бате? Той изглежда на някакъв дърт селяни от бат, от село... Почти някакъв. Дед бате не знае... Но молата бате сигурно мисли но молата за 15 век бате. Той е някакъв като някакъв... Да не казвам. Африканец гаден прост! На колко беше дарех ти? Да бате, картиче... Как си на толкова много бе? Да бе, дари ми 100! И после, преди да паднеш, ти ударих още 100! Как не си ударил, само 100 ми ударя. А преди да паднеш, колко ти ударих, бе, Манго? 100, ама аз си хилнах. Стефчо, ти ли ме стреляше или други? Как като риба да ти беше в тебе, бе, Манго? Стефчо, ти търт парна. Не, той не те стреляше. Искате ли по отбори, бе? Така ще е по-по-по. Аз с Митака направиш ви карта. Така ще ни клапнете. Ще те клапне. Изи кляп, изи кляп, ще викам. Изи кляп, изи кляп. Компата не е... Ей, не, one hit. Стефчо, риби. Какво? Той те кемпер, ще ти иде. Кемпер. Ти смешно стреля и те убива. Кемпер. Ох, леле. Мите, ела да те фана. Хора, които се правят на много... Стига бе, брат! Спрете да търпарзвате, мите на ме, ви моляте. Мите, моляте. Добре. Абе, ей! Тут маник! Ей, Мишо! Мишо! Нито една каска не съм ти набил, човек. Да, ни една каска, бате! Затова бях на две, еми да си бате, ще ме убиш помпата, бате. Еми, аз ти набих само 34, само 34-ки те набих. Да, 53-4-ки, бате. На 180 хилваше с риба! Ей, да, бати, той е имбот. Аз на едно фино ще го пръсна. Твърди, не съм ти набил нито една каска. Я, бе, от... Ако не ти набих и нито една каска, само всичките мисове не бяха пропуснати. Никой от мисовете не беше пропуснат. Що ти е имбот? Добре, имбот. И какво? Ето, сега ще го изкемпи. Ето. Ето. Не. Той не мога играе просто без да кемпи и да не си е пуснала имбота. Еми Гого, някой път е лай от нас да видиш, че ще играем с Марти 1v1, ще бия Марти и след това веднага ще ти дам да играеш, ще да видиш. Еми то аз от моя PlayStation не мога да го бия. Ама ако от твоя PlayStation аз ще го смачкам на 0. Не бе. Да. А, Мите, какво направя, Манго? Спри! Фейсвей, бате! Фейсвей, лука! Ти не знаеш какво е фейсвей, бе, Криско? Да фейзнеш през стената на някой. А, какво е фейсвей? Да фейзнеш. Глеста, сега ще се пробва да фейсвей. Ето, какво? Има такъв хак, слагаш рампа под тебе и чупиш и той влиза директно. Добре. Не, сега ще му разкърша аз. Сега ще го разкърша да го поразтегне малко. Искам просто някой да ме репортне. Искам бе? Да, искам. Го, викай Мишака. А, не, Кливъра. Просто до сега никой не те е репортвал. Наистина. Просто са... Казвали така. Иначе до сега никой не те е репортвал. Еми, искам някой наистина да ме репортне. Искам някой наистина да ме репортне.
ти ще изгубиш акаунчето. Няма да си изгуба акаунчето. Малкото акаунче. Което не е вложено нито една пара. Друг път вложил съм много повече. Георги, спри се! Това е Криско! Аз се бия с Георги, ти ме стреляш! Ело го няма. Колко пари си вложила, Шумига? 30 лева и ще вложа 40. А, много пари са това! Еми да, ти... Гого поне има по-хуи скинове от тебе. Гого е по-добър от тебе. Гого по-добър е от тебе и ви има по-хуи скинове от тебе. Да, знам, че има по-хуи скинове, защото хаби повече пари за играта. Браво, Гого! Точно така се прави. Аре, сега ще ви се стегна, но точно така ще се посрай, няма на никой да ми даде да ми пипа. Искаш сега да ти дам... Гледай сега. Ей, Мишка! Ей, ти ли бе? Ей, се забравам, ова съм рун ти спирам. Знам, че просто... Ти ли бе, Вишок? Ей, ще... На вас и бабата не съм, Вишок, вие сте нубове. Ма той... Ама той взе, че е по-голям от мене и е... по-силен. Не, по-силен. Ме интересува ме. Ма по-силен в истинския живот с мен. Аз това си го признавам, казвам си го. Брат, пускам си брайтнеса, ей сега ви разкърших работата. Аз казвам, че е по-силен, защото е и по-голям. Аз съм грамаден и 63 кг съм. Да, бе. Еба. Ей, Георги, ти ли си това, бе? Да, бе, Шошо. Да, баго манго тука! Правите ми сандвич, говеро! Не, отивай да играеш горе. Няма с кой! И сме много хора. Зае? Виж го! Виж го! Ама сте, че ти беше много махален, защото... Не бе, аз не видях Криско, затова, сори. Не, ама не, той беше по-махален, защото той видя, че ние двамата се биеме и той ми зашива им един път спон път на стол. Ама и не, ти би на бих 100, на бих 92, на него на бих 48. Ама защо трябва да не влизам, като се бие, бе, Манго? Тот, вие казвате, че не може, че... Е, да, по принцип ти си слаб, ама. Не съм слаб, бе, просто съм у баски. Да, искам ще да те, да видиш, че няма да... Едно в едно няма да може да ми... Аре, тримата на мен, Тримата на него, той ще падне на нула. А той няма ми вземе рунт на мене. Да. Дей го, бе! А добре, аре двамата на мене да видим точно да. Ма той ето пак крисковате, пак глава ти заши, пак 55 ти заши. Абе. Криско, искам само да питам. Колкото беше рекорда на Едит Курсов? 3 минути. Ама ти кой е Едит Курс? Ти кой е Едит Курс играл? Аз играх дългия. Не е възможно, защото Монграл игра късия и го мина за 2.33. Така че няма как да едитваш по-бързо от Монграл. Ама не, аз не едитвам по-бързо от Монграл. Ама просто го минах за 3 минути, не се бам, те може да се скриеш. Няма как да минеш! Няма как да едитваш по-бързо от Монграл! Аз играх късия, той я. Нали кака дълга, че си играла, Манго? Не съм играл, бе. Ама не знам за ти за кой, той има много едит курсов. Аз съм играл на Direx Pro BG. Така се казва едит курсов. Ари лягай, бе, бот! Еме, какво ми се правиш, бе, ботка? 200 каска. Ти си нуба, нали?
нещо много слаб беш, но нещо много. О, нещо много. Изглеждам по-добър от тебе, щом те убих. Слабо, слабиче. О, не. Кой интернет да ти бъгна? Ай, Стефче, двамата на него, защото искаш. Майко, аз сега го пръскам. Това си ти. Мартичко, хайдеш ли да бъдеш? 124 минус е, го, и повече. 150. Иска да се хилне. Дай, на 96 е. Няма дам да се хилне. Отгоре е, отгоре. Изпири го. На 146 е. 40? На 100 е. На 106. Браво, на едно е. Браво бе, Гого. Не мога да сказам. Последния патрон му влезе в главата и затова го убих. Ако не беше... Ако... Той беше на едно. Той беше на едно. Ама ако не му беше в главата, щях да умра аз, защото щях да тържа на презарежда. Аз имах само един патрон. Аз също не съм запушил. Тук ли си ти от мен? Не, той е. 35 минус. 70 глава. 100? Браво. Отзад е дед. Аре, браво, Жоро. Не може да е една отна. Тихо ме, ТПС, снупсе. Ела на едно в едно. Дай бак ту хъп. Аре, на едно в едно да те пръснала, нупка. Гого, кой е по-добър? На едно в едно. Ела да оценяваш. Не зависи ти билдиш по-бързо, ама той като си пусне... Искаш да го имботна. Заради тебе ще го имботна. Това в момента ме имботна, като го направи. Фати ли си, бе? Ей! Шало! Ето, там уже имам нейм, бе. 35 по 2. 35 по 2. И тук е почва права, много гралки, бе. Ако двамата не ме спамах, те родих да убие един. Хи-хи, Стефчо, Манго! Не съм аз това. Той беше. А, да, ти ме наби там 32. Аз ще го убия заради тебе. На 100 е, те яде риба. И аз съм на... Идва. За тебе. Браво, 110. На едно си, нали? Не. Дръж му, да не мога да излезе, Золото го убие. Чакай малко. Е, тази стена беше негова. Ще те пъмпте, Що? Изи, двамата. Аре, бак ту хъп. Дай да те видиме. Аре, бе, тупи. Даск. Гого, идвай да оценяваш. Ми побил да не, със сигурност не е той. Аз ще извикна Цецо да ви пребия. Искаш ли да извикам най-добрия в... Искаш ли да извикам Еленко? Имам... Аз ще ви пусна лап. Аз ще пусна. Да извикам с тегата. Аз... Те ще те. Ето, пуснах. Ето. Той е много хубав. Гого, ти пусна ли? Няма, е това ще играете тук, е това ще играете. Ай, чакайте ме, де! Тебе да искам десно. Винаги влизам в един дипломат, който... Пише 1v1 на него, ама... 1v1. Заминя от него. Чакайте ме. О, да, този пусна Гого и аз. Ти ще губи. Аре, Криско. Само помпа и емка. Лилав помп.
И синя М-ка. И мините. Без мините, без мините. Битбата се играе без мините. Окей. Значи граплер. Да има синя. Без граплер също. Значи какво играме? Лилава помпа. Помпа и М-ка. Лилава помпа и М-ка. Има. И тогава Скар. Има. Аз как съм с... Къде? Да, искам. Не, не искам, не искам. Намерих се, айде. Искам много гъзда. Ой, чакай, изгреших Едита. Аз ще ви едитвам. Мале, Криско, леле, Кокио. Ще я си гледам един граплер да ви гледам. Къде го правят това, брат? Брат, аз в момента си бил дия така за кеф. Искаш да ти взема хая бързо. О, той ли е на хай? Не, аз съм с тухли. А, тук е тухли. Значи ти си на хая. Аз без иска стрелял. Аз съм с граплер. И ви гледам просто. Чам Степан с граплер. Не, вярно. Аз съм граплера, шумига. Видяваме се, че ти... Еми спри да използваш граплера, за да не се... Тебе паше ми кажеш, дали ще го използвам, това че те... Ти не се... Не знаеш, скиновете. То щяха се чуя два граплера, ако той беше с граплер. Сега това е... Не, добре, аз ще бил с желязо да ме разпознават. Аз пращам поканвам един мой приятел, моля ти се разпознат. Аз съм Макс Хайт. И аз съм Макс Хайт. Рескайте. Ема, вие се биете, не само да седите аз... така и да билдите. Еми, аз на Стефан го набих много демидж. Не се хилваме. Да, не се хилвате. Да. Идвайте, аз съм на 100. Той е минус, той 33. Това ли са? 3, 2, 1. Той защо ме стреля, бе? Аз... Има право! О, що ми има право, що ми не каза. Нямаме право на сплит обаче. Никой не е казал, че се сплит. Да. Само 34. Играйте до 5. Аз едитвам. Тя е от до другата страна, Тързан. Играем до 5. До 5 или до 10? Ай, Криско, стига праща опрокана на някакви! Сега ще ги кикна всичките тук! Не го киквай, аре спри! Не го киквай! Ай, джиджи! Защо аре джиджи? Защото няма да тук оставим 50 човека, я си гледа работата! Само един против покана да ме гледа! Много иска да те гледа! Али аз те гледам! Не съм ли ти достатъчен? Той ми е взел хайт, аз се лигавя. Верно ли? Да, аз се лигавя. Ето, верно ти е взел хайт, бе. Е, да, виж го как спами! Без малко.
пак ще стигнете. Бягаме, мамо! Видя ли мамо? Риско, майка ти реве ли, бе? Не. Смей се на Мартина. Да, опа, смях ли, майка? Стефан остана много малко, ама не вярвам. Спри! Той твой се капка, изи пичага! Ти си Симбот. Значи сега снимаш ли на Гого, че си спряла има сестра, ще признаеш игра с тебе. Аз откъде да знам, аз не... И не тогава аз левкам от партия, защото аз не знам как да си изключи и да си включи има си, защото няма какво. То си има на PlayStation. Ти ще си къде е. Гого, и ти може му обясниш. А, и аз не знам къде е. Гледай го как ма боква. Нали сега може да ми вземаш хайграунд, аз като почна да си увеличу с инициативето на 35... Бате, Гринско, ти отидеш тука най-зле! Брат, искаш да се стегна? Аре, стегай се на билда, не да... Искаш ли аз сега да изиграем един билд батъл с тебе, да видим кой първо ще вземе хайграунда, а хайграунда ще го брои? Ти какво ми се обясняваш, бе? Аз за тебе знам, че ще ме биеш на хай, ама... За него, на него говоря, не на тебе. Има разлика между Гого и Гого 2 и ТПС Гогонатор. Е, Гогонатор е Гого има. Гого. И двете има, да, Гого. Има Гого, ама той е слаб, а ти не си. Ние да, той, той е с три помпи, брат. Не съм имам една. Верно ли си с три помпи, бе? Той направи дум, дум. Няма как да нещо с... Не, направих е така. Виж, направих е така. Чакай. Е, вау! Аре, бихте! Какво ще ме убива? Искам аз една срещу Степчо. Добре. Не, добре, 3 на 3 до 5 играм. До 5 са! Диско, пай са. Добре, аре, чао, пай са. Ааа, много, много зле мислях. Криско, ще спираш ли, майка? Не пия, просто сте много гадни. Кой казва, че си гаден? Еми, вие казахте, че сте гаден. Че вие просто сте много гаден, защото им мислите, че имаме ема си. Ема няма как толкова много глави да биеш. Слад съм добър на Fortnite. Да, да. Игра ли сте много време от нас? Ай да, защо в нормалните игри не биеш толкова глави, колкото да, тука. Това ще да питам. Толкова глави, един път се завъртях на 360 на бих каска, друг път се завъртях пак на 360 на бих каска. Добре, две каски си набила, тук биеш през две секунди. Еми, защото тогава имам време да ги бия, ако ти игра в нормалните игри си дам постоянно помпите и оружията. Вие нищо не дадете. Аз съм най-добър от тука. Нико нищо не ми да. Ах, как му блок на гадината. Заслъхна от ташак. Е, защо си с тактика, бе? Не бе, промъчвам, бях се взял оръжа. Е, брати, аз мога с тактика, бе? Е, нищо, бе. Ето, ще ти дропна едната моята помпа, на. Ти две ли можеш, Мига? Да, ето. За тебе, е там долу. Ето, като тук. Бе, сте много честни, бе. Две помпи, аре лето. Аз я... Аз когато ти такова, когато почнеш да игра с Гого, я взех. Две помпи. Да, можеш да видиш на стрима ми. На стрима ти, добре, вие играете само с две помпи. Аз игра с една, съвсем честно, и вие само с две помпи. Аз е лепвам това път. Вие само играте на честно.
Кой играе често? Аз сега не съм играл, шушу мига. Еми, Богу тебе ще го гонато. Добре, аз съм Бакс Максвайт. Аре, махам се ти. Как ли ще толкова бързо е? Не, Макс Файт. Макс Файт. Не, да, ама то не те кара да слиеш толкова бързо. Е, бай, от вера! А ти колко пъти ще ми фейслайдеш, бе? Пет пъти ми мина през стените, през рамата. Да, това пъти ти минах. Е, през пода, през рампата и през стената ми мина. Не, верно. Защото направих една 90-ка, нали, нагоре и ти ми мина и през всичките неща. Не, просто скочих от отгоре. И така ти се е видял. Не, ти нали ми скочи от отгоре и аз направих... Аз не съм на хай, че не мога да гледам. Не знам, аз не мога да видя. Да, защото ти даваш, ти го дадох. Къде си, бе? Ага. Не знам. Съпром... Знаеш как ще да падна? Леле. Диджи. Аз те знам, ти куче проклето. Макс Файт, брат! А не мога ли така да те лукна? Искаш ли? Ето, един път лукване и още един път. Един път лак, искаш ли изявеш? Той ще се пробва много скоп. Не, не можах. Да, а тази си игра много скоп, бата той спомпа. Еми, аз нямам друго оръжие. Освен немка. Добре, айде. Извинам се. Хеви. Ей, ти си дропни това тогава. Вижи, играем каквито искаме оръжия. Аз мога да взема дръмгън. Без дръмгън. Снайпер, златна помпа и златен скар. То златната помпа няма много голяма разлика. Айде, Бен. Къде си? Аз едитвам този път. Батко. Дохи си. Видя ли какво направих? Не. Брат, аз не блея. Е, да, бата не играя играта на живота си. Ей, аз. Аз си играя чил в момента. Аз играя по-чил, защото повечето пъти мислам. Брат, аз така се играя. Гледай. Може ли така? Как? Да, това е лесно. Рамп, нали ви е така? Четворно. Uh-huh. Да, мога. Ама е това го не мога. Ей, това аз не го мога. На мен, аз горе-долу го мога. Тройното на две рампи. А, направи го! What the fuck? Два пъти! Три пъти! Е, четвъртия път се провали. О, направи ли? Ебало! Ма трябва да го се научи да го правя по-бързо. Какво се нага? Макс Файт. Макс Файт. И сега тук вече се биеме. Значи къде си? Аз не те виждам. Просто ме много скопно ще е, манго. Макс Файт, манго. Аре, звер! Аре, манго. Не! Манго!
Ама да има пикекса, ще тогава побъснявам. Аре, манго! Манго, аз не съм толкова тъп, бе, манго! Значи аз тук така ще се пробвам да те пикексна. Ще пробвам да ти удара 190, не 220. Ще ти удара 190, ще пробвам да те пикексна. Ще правим един спайдермен. Ей, ти граплер ли? О, не! Шит! Рампата ми е обърната! Стой, чакай малко! Ага, чакай. Добре, давай. Нямаме! Бухло! Пръдна ми на копата, ей! Бухло! Девчо, ти на... То викаш, че на Samsung са най-добрите часовници, е, шумига. Еми, така е, така е. Аз имам на Samsung. Не, не вярвам, че на Samsung са най-добрите. Е, на моята постройка ли се качеш, бе, манга? Сня ти дам. Ей, Букук. Ей, не дей да говориш така на стрим си, бе. Манго! Къде, къде е стрима? В YouTube. Да знам, да се видим. Как ти е името? О, Манго! Стефан Гейминг. Не си ли се абонира? Не. Сега ще ти пратя такова, секунда. Стефан? Чакай, сега ще ти пратя такова. Чечето да... Стефан Христов лайвстрим. Да. Абонирай с камбанката. Да, трябва. Стефан Христов лайвстрим. Е, шушмига! Шушмига! Да, кажи бе, шушмига! Стефан Христов лайвстрим. Ма това ще забавни реакции! Шушмига! Е, не, с такова е, с малко забавяне. То не може. Ма това ще забавни реакции! Ето, виж че кога го казва. Еми, естествено. Малко има забавяне. Ай, спирай го да не е такова. На не какво? Ай, да ти на... Къде си? Шушмига. Тук ли си бе? Да, бе, пишка. Вият няма пишка. Ей, Мишо! Мишок! Ей! Нека хората видят как се излагаш, Мишок. Да, да видим. Е, бава го от Вера! Аз съм ти едита! Аз... Ой, 220 хедшот! Няма как да бъдеш на толкова много, Букук. Няма как. Абе, не дай мога слова, бе! Ела, ти пръсна кофата. Хай, бе, манго. Какво? Как излезе, бе? Произлязох, бе. Хай, бе, манго. Мангота. Манготата. Ей. И, ай, лав му лав мап, бе, шушмига. То дето заедно направихме. Не, това мап е Букук, бата не пуска оръжията. Как му цели, престанете, манго! Не, вярно, ти добре ли си? Аз правя 90 ки, бате, той ми е на лоу гранда и ще ми бие... Ай, ай, лягай! А,
Ай, без плизе, бухук! Ай, без плизе, мене! Ай, виж ти, колко, бъде. Ти малък ташак. Абе, защо обслужи? Ей, да то феоник. Да те банна, да. Вие сте всичките бокуци, да го гледате, макар че имаш 0 гледания, макарай. На баща, на баща ми ли ще говориш така? Баща ми гледа всеки стрим, след като свърши. След като свърши? Ма в момента 0 хора гледат. Ай, стига! Сплитваме! Дай носко. Ле, ай, аз съм с хевито. От мен ме удариш помпа, ще ти раздрусам бамбата. Това е перфектно, си влезе в главата. Не си по-добър от мен на носко. Аре, слез малко. Слез малко да поиграем като хората. Дай с снайпери, бе, да те... Добре, стой да се зареди снайпера. Стой и аз. А? Прекрасай. Да. Хе-хе, без помпо е, манго. Ай. Ха-ха, без помпо е, манго. Колко пъти ти кажа? Ти си дърто куцо магаре, което се прави на много лък. Което лъква много са магаре. Лъква много... Yes! Ще го дъртото магаре как бе. Виж го как се хилва бе! Виж го как се хилва бе! Виж го как се хилва! Не, ти как си бе! Ама аз се знах на колко си. Да, котило. Колко си прост! Не! Ай, аз ти играл снайп. Снайп само, манго. Майко, как това колко ти беше близо. Това е хитна! Видя ли го това? Това е хитна пак! Ай, джи-джи! Това е хитна! Ти голямо в манго, бе! Мангото-та в този живот... Айде! Много сколко на метър? Какво? Спри да спамиш, бе! Ей, манго! Кажи, бе, котио! Види го, бе! Види го, няма мога цели! Аз не съм и искал да те оцеля. Това сте на твоя ли, бе, манго? Е, пате ви, бе! Вах, ми лузър! Кво каза? Кво каза? Как си луда? Да, виж го спам. Луда. Луда. 50 хечат. Аре, леле, вот! Бати ти, откъде се ти не бях? Аз бях там, бе. Аз бях зад тебе, брос. Манго, манго, леле. Много е нещо такива, манго. Манго! Аре, лягай, бот! Аре, one pump.
Къде си бе? Но това не е мое. 198! Я не хоча! Нещо 200, 198! А, аз се разпълна ли съм сега до кук? Ай, джиджи! Да, те! А, ти наеш ли на тоя спан, бе? Майка! Ох, на баба! Ох, на дядо Ташака! Айде, лагай, бот! Ти си бот! Ти си пълен! Няма, говори, защото баща ти би слушал всяко видео. Айде, бот! Дай, вижте го как избера. Вижте го! Повижте го, бе, то никой не ти гледа стрима, па да го види. Някой. Вижте го, бот. Муза! Илюзера послед мене минала. Люза! Бугук. На колко си бе? На 100 бях. Чакай. Не беше на 100, беше на по-малко. Ай, е лузър! Само тази стена не я взимаш. Аз се пробвам да ти прикемпя точно на главата. Ей, нуза! Виж като се стактикала! Виж готова манго, което ми се отваря като го ведо. Така ли? Да вземе и това. Ей, Букук, спусмей да вземеш това, което си мисля. Не, манго. Ами са карай така, манго! Ха-ха-ха! Мой ти си за кръв! Мой ти си за кръв! Не, бях на 200-200. Ти не ми наби и 0. Набих ти. Манго, падай. Не, не мога да го спамера. Не мога да победиш тактикъл. Искаш ли да не мога да победиш тактикъла? Добре, айде, взем си аз так. Бере, аз ще взема тактикъл, бе. Луза, няма ти дам. Да, аз бате презареждам на всеки куршум, бате. Какво? Това как ми тече ли? Защо си крив, майка? Крив си с бълбол. Джиджи. 104. Аз правя още 2-3 рунда и ще е лек. Защото ти фана страх ли е, манго? Не. Казаха ми, че трябва лека. Да проведат видеоклипа за не... Да проведат видеоклипа за незаконни работи ли? Дали ти предлагат... неща? Неща е ти, бери се. Наркозависим. Да знаете, този Стефан Христов е наркозависим, не го следвайте, защото той е малко момченце, което иска много абонати, но не става така работата. Трябва да малко труд да положиш, бата той сигурно не ги обработва. Да, да. А он че сигурно, бате, иска просто лайкове, нищо друго. Не вярно. Катя! Ай, бай го отвера! Не, беше пикекс на Букук.
GG. Да, той задържи копчето, брат. А ти на кой се спаваш, майко? Котио! Да, той ще ми фейсва и не бухупа. Позадържам копчето, много. Леговата, не мога да използвам граплер. Както си трябва. Ти ще ми кажеш. Еми, не мога да се качиш. Аз поне ма ти дам да се качиш с граплера. Що пък? Вър... Ти ли си лидера, бе? Не, ти си лидера. Изведнъж ми бъгна за 400 пинг бате. И се оправи после. А, стига стайпове! Ще правя дибаха, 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 ще го оцеля, ще го оцеля. Йес, оцеля го, манго! Тупо! Тоспа! Бати спамера си ти малко мангалче мръсно. Да, не мислиш, че ще билдна, бе, манго. Котио! Ради по-добре. Ем червена е, хич не ми е зле. Жигули, ти си чудна кола, жигули. Е, те разменям за жена, жигули, ти си моята душа, жигули, на едно съм, бате, да ти се не види у фейсове, бате. Да, той бате го е страх да пикекне. Ти си набяла? Неговата страх го е да пикекне. Да, виждам. Един път ме пикекне от 50 пъти. Набяла си. Аре, пикет ми е, манго, на едно съм. Да, ти ще спомниш с тактика. За какво да си хъба живота? Викаш, за какво да се умира? Не да. Оу, какъв ноускоп! Какъв ноускоп, бе? Ти дори не си ме убил с ноускоп, а аз някакъв да, път те убивах с ноускоп. Ноускопнахте. Защото ти зашивах глави. Жигули, ти си чудна кола, жигули. Шпром 360. Ей да, ама ти си не тук. Ти не си тука, е смешник. Да, ще ме бутне като някой. Да, ще ме бутнеш. Значи, аз тъхно да се кача при теб и ти се оставиш, ще ме блокнеш като някой смутаняк. Е, не, това е играта. Ти си чудна кола, зигуи. Е, те разменя мая пикекс и ме, манго. Ти не си на пикекс, бе. Първо съм на бяла и съм на два пикекса. А ти искаш да си ме оставиш на един? Да. Сам идиот до сега можех да те убия. Можеш, можеш, ама ти искаш ти идиот, какво да се прави? Значи тук много тежко ще пърдиме. Значи тежко като пърдневата, няма къде да си имате, тук ще от София до Перник хората ще го усетят. Какъв е парник ще го усетят? Мале, Стефчо, колко си крив. Така ли? Може когато се спална да оцелиш, а ти бате. Ти бягаш. Ти бягаш.
Оставете. Да, да, нещо ме пикай, ще ме спавим с... Ще ме лами, бате. Какво? Ай, ти не беше се появил, само помпата ти се беше появила на моя екран. Да! Аре, лягай си. Е, ти си чудна кола. Аз правя последни 5-6. Ох, брат, как ми лагва напред се. Не ти ли взех такова? Викаш последни 5-6 пъти да те гръмне и... и лягаме да спинкаме. Виж го, бота, виж го как бяга, бе, виж го как бяга, бе. Че утре ни чака голям ден, ще пардиме, ще сереме, ще трябва да се анабонирате за Стефан Христов Гейминг, макар че има 0 абоната, сигурно. Нали? Имам 20 абоната. Май. От кои? От някой от класа? Майка ти, баща ти, сестра ти? Сестра ми няма телефон, бе. Ти си чудна кола. А тази аз имам повече от в Инстаграм, от сколкото ти в Ютуб. Ей! Шавол! Как ми лагва! Джи-джи. Как лагва обаче? Въобще не лагва. Главата ти лагва. Набяло си. Ма ти си набяло, бе. Ама... ти си... ама... чакай кажа да, нещо друго, ама... чакай кажа нещо, ама... ще си затрая. Джи-джи. Да, джи-джи, защото се задържиш копчето. Ясно, бе, се. Гледай се. Не го задържам. Да, и зато дум-дум-дум-дум, като ненормален. Натискам го, натискам го. Искаш ли виж какво да задържа? Е, това да задържиш, както ти правиш в момента. И за да отървеш кожите... понякога трябва така, ама ти го правиш всеки път, това то вече е прекалено. Как ще ми фейслъжнеш така, бе, манго? Жигуи, ти си чудна кола. Аз те пикекс не с 3 пъти, бе. Един път има пикексна. 2 пъти те пикекснах. 2 пъти или 3 пъти? Нади, бяха 3 пъти, бе, манго. Един път има пикексна. Да, да. Един път беше. Да, се... презарежда ми тактикала. Значи... не, 80... трябва... так, так... так, так, так... е... значи трябва... аха... добре. Так... не, аз так, пробвам так, да те пикексна. Правя схеми да те пикексна. И той батеше ми... а какво е това животно тук, бе? Майко, ти беше на един хит. Не бях на един хит. На един хит беше. Ай, джи-джи. Ха-ха, бот. 69. Какво? Как не ти построих рампа? Е, защото си кюров, ама. Какво? Да, да, довършвам. Не, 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 не. Довършвам, тати, писунчо! Писунчо! Ай, лягай, бота.